Здравейте отново, аз съм Андоритъп Геймър и днеска съм решил да снимам на Asphalt 8 една уникална игра, която е с уникална графика, но няма да мога да снимам на високо качество, ще бъде малко по-ниско качеството. И така, отдавна играя, не отдавна, те в смисъл преди отдавна съм играл, сега вече не играя, но сега пак съм се заиграл. Няма да казвам как се играе играта и какво къде има, какво къде има. Това само при логическите игри, тази е рейс, състезание. Сега ще покажа колите, които притежавам. Абе най-скъпата е тази, така да кажа. Най-обаче най-хубавата е тази, с която мога да караме след малко, ще направя две състезания с тази и тази. Я да имаме друга, аз от S-класа нямам, имам само и тая. Я да CarPaint мога да направя, например, зелено. Готина ли е? Ще направя червена да се отличава другите. Ако ще не мога да ме чувате. Така, мултиплеер. Seat, about the quick turbo. No. Има и хакове за тази игра, но не препоръчвам, защото ще избамнат. Какво да играем с инфекциите ли? То трябва да се гласува. Класик, аз към инфекция да играем. О, много скапани писти, бе. Невада, Айсланд, Токио, Ресив, дено да не е сън. О, Невада, добре. Готови ли сте, дами и господа? Да, няма да ви наричам, така ще ви наричам приятели. Трябва ми още една победа и печели Уинстик. Бре, как може да съм майстрил преди да спечели Уинстика, не знам. Невада, дрифт. О, ес, бебе. Това ме е първата игра от 3 месеца на самата сайт. И може да съм много... Да не мога да играя просто. Само това, което знам, че не трябва да им се ударам в задницата. Да, нищо не взех. Така беше и дрифта. Опа, минаха му. Остава тук, бе. Майко! Оли, къде се качих? Е, това е значи да не вземеш нито едно нитро. Хаштаг да не кривниш. Първа игра. О, добре, стабилно. Горе. Опа. Минах по дългия път, майка му стара. Видите ли, че има е така нитро, много нитро, значи сте минали по дългия път. Jump, motherfucker, bitch! Ето това беше... Това беше най-якото забиване на живота ми. Опа! Тук трябваше да се врътна. Сега ще направим един... Гледай, пак не взех нищо. Газ! В дупка! Нитро стайл! Разбих се на парченца. Айде и петия мамина. Така да е шести, аз бях пети. Газ в дъно! Финишираме шести! Да стана тук малко, че съм на неудобна позиция, затова не карам добре и не виждам нищо. Айде, слягам се, сега ги правя, да знаете. Да, прави сте и друг път казвам, така, но не ги права. Отидаха ми всички мен стихове. Искам инфекции. Охо! Тая писта ми е любимата. Не Лондон, бе! Майта кола не е за Лондон. Много бързо стартнаха, бе. Чакайте само да бустна малко. Докато лодваме. Няма да снимем ли нещо изобщо? Да, снимам.
Снимам се една много хубава програмка, която по-нататък ще ви кажа как се казва. И съм си я настроил така, че много да не лаги, но както казах в предишния клип, снимам на ниска графика, ниско качество. На 360 писал. Знам, гадно е, смисъл, не е хубаво графиката да видите реална графика. Нещо проблеми с сървъра стана. Или проблем с мен. Добре, да, няма значение. Право, че едно състезание с тая и после взимам другата. О, защо съм сам, бе, момчета? И момичета. Кое да избереме? Да мираш е много по-трудно от Харбор. Харбор е много як писа, защото аз се знам, но сега съм я забрал и... Е, Лондон, Айди, Харбор! Браво, бе! Аз съм за инфектит. Абе, тия са много тъпи, бе. Никой не ще е инфектит, значи. Чакай, само за твърва позорца. Никой не ще е инфектит, значи. Трябва да си го направя така, че да си карам на инфектит, който иска на инфектит, да си крие твървам, да си правя на инфектит, да си кара. Кой иска на елиминация, на елиминация да ходи да играе. А не така да гласуваме. Тъпа работа. Винаги е класик. А сега оставай да ми лагва. Майка ти стара, няма да ми... Ей, как ще ма заби то в стената, бе. Уу, тоя Мерцедес е много бърз. Лагвам. Ей, ма майка ти стара. Как се изнервам така? Ето ко. Дъпликайшен ерор. Дева, тъпата игра, дева. Не, тъпа игра, извиняйте. Просто се издърваме така, като почне да ми забива. Мама, не ми се от главата, са не мога да си изкара менюто. Дишай. Слушайте елегантната музика. Няма да турят някой рап, нещо готино такова. Все пак сме се събрали тук шофьори, вие ко знаете. Те ми слагат някаква приспивна песен. Е, това е по-стабилно вече. Това е по-стабилно, дами господа. Това е по-стабилно. Ето го това Мерцедес как тръгва с 300 лева. Мама, ай, стар. Духайте ми пръха, бе! Първи съм! Джумуриган! Даран! Ей, че къде, бе? Опа! Пое ми това! Бързо! И виждам! Защо съм пак четвърти от тия всички? Много дръпта за беги на прага. Тук има един хаштаг да миниш късия път. Опа!
Е, мама, айки ти стара. Сега ще направим едно състезание с другата кола. Тук с тая кола ми пуска на много високо ниво. Мерците си рава, тя се не мога да ги бие тя. А тая ме апгрейдната почти на макс. Нищо не мога да апгрейдна. Имам и GT Force. Видите какво се хвалиш пъти сега, мърша. Монако стайл. О, инфектит. Инфектит, дай ми господа, инфектит. Ама той па иска на Невада. Нема се разбирам с тея, момченце. Ама мани го то Невада му някой ми пусне, ей. Така, така, стабилно. Ало, Монако. Ще играем на Монако. А, имало е с 38. Добре, да, добре. Монако стайл. Мини Купер, дами господа. Сега ще поемат моята бързина. Тук някъде имаш обир. Къде е? О, то ви попречи супер. Ликвидиране. Между другото съм един от най-добрите с тази кола. Така да я бях. Сега вече не съм. Защото това да не играе. Тук има един хаштаг, с който го минавам, но някой път се забивам. Духа ми пръкта е, мърча. Ей, май го изиграх, това не ми за нитро, в смисъл не може да за нитро. Ей! Ей, къде бе? Къде бе, мърша? Къде бе, мършата, как мраза е така на завода, да не вземе завоя. И аз хванах всички ми ръка. Духът ми пръкта. Пак. Вей. Няма нещо по-хубаво да си да вземеш нитрото пред другия. Друга да ми фани нитро. О, стабилни завои взимам, дами господа.
Много прасен. Виждам го втория, виждам го. Няма как да го настигна. Не стигам го. Мано не завой като обиснах и... А! А, така! Как да го настигна са? Как да го задмина? Това ще го задмина. Спокойно, финиширах. Барселона е една от най-любимите ми писти. Но най-добрата писта е Street 8, ако знаете. 8 Street ли как е там днес. Ама вече не виждам тя за планинските нива. Аз съм много голям левел и трябва да карам на Монако и тия. И сега свиквам на Барселона и на Монако съм най-добър. Та писта не мога да карам. И ще това ще им пуснат, не знам. Има 3 Барселона, те има 3 Уейл Стрит. Но я знам, че Барселона ще пуснат. Това е един от бъговете. Пусни ти първо Барселона за 5 секунди, след това ги смени за 20 секунди на друга писта и после ти пуска Барселона да играеш, ако са равностойни. Това е якото. Пусни ще ви покажа различни писти, няма да карам само на една и съща. Това съм последен на Амада му Факамо. Ааа, ликвидирах. Много бакнах един, така се вика. Хаштаг да много бакнеш. И хаштаг да те много бакнеш. А сега то ще му грабва нитрото там, а майка му стара, чай да го дам. Фани има за гайдите! Гайдите! А, палах всички дитрата, той ги пала нищо. Опа, тука фаним един така кръг. Добре съм, затова кара не мога да дадете палец нагоре. Да, последен съм. Никой не съм минал от дългия път на Монако. Да, питах да фана хаштаг първи път, ама... Аре, стига, бе. Толкова съм си добър с тази количка, защо така ме ми дава отношно. Странна работа. Сега ще си стегля хаштаг, ще почна да снимам с някакви яки коли. Как съм так на последно място. Там са тунингони на Макс, хора, е. О, ето! Ето това е любимата ми, сектор 8. Тихо, сега може да им пусне Токио. А, той съм от мен, че сме 2 сектор 8. Ей, вали, малко звука на играта.
Имаме вече 3 сектор 8, ще караме на сектор 8. Тук съм най-добър с тази кола. И най-добре. Но ще видим. Времето ще покаже. Някаква една. Не най-яката писта, как ще кладни тебе. Е, ням. Айде да го спукам на задницата. Ма я съм хитър, ей, мученце. Ей, там трябваше е фанал другия път, другия. Винаги от него. Ей, заби ми, не можах да фана това. Тюси. Ам, то сме два, трима, трима. В смисъл, трима само. Остана, е. Е, мама, е стара. Yes, фана го е, бич. Сега тук знам един прак път. Yes, бебе! Той ги бежа да фади, сега минавам първи, дами. Приятели. Рък, дек, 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 казвам, съм много добър от тази писта. Знам всички тайни ходове. Сега няма да се замам, тук право скачам долу. Фанахните сте яс. Какво направи това, бе? А, това му спира интернет. Или на мен ми спира интернет? А! На мен ми спира интернет! А какво става тук, бе? Защо? Ааа, фанах. Слизи бързо, слизи. Не! Ей, толкова фана! Бах ти мръща негодна! А, пойми това, бе! Какво става тук, бе? То само примигва нещо. На мен ли ми спира интернета? На него ли? Добре, как така ме води с много изведнъж първи? Поеми бе, първото ми място е. Спира му интернета! Нека да му спира интернета, бе. Един път с един бехме на равни времена с равни стотни и ние го даде на то първо място, не знам. Добре, това беше за този епизод на Асфалт 8. Мисля да направя че едно клипче така. Не епизодче, ми клипче. След това преминаваме към друга игричка. И пична игричка. И така, това беше всичко за днеска. Чао!